така, здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Аз съм AdiGaming55 и днес ще играем. Тоест, всъщност искам да ви покажа нещо ново, което го правихме супер много време. Ни изискваше супер много усилия, но ето вече е факт. Само тук да излезна. И ето го. Изненадата е, че си направихме чисто нов ролплей сервер, в който аз ще умра след малко, ако то скелет не се разкара. О, защо? Така, мре. Айде. Така. Това е общака на сервера. Тук има място за влизане. Игнорирайте, че няма една врата, просто един крипър гръмна и да. Тук има място за... Това е нещо като рецепция. Не знам. Това е банята на общака. Защо е така? Никаква идея. Сега. Трябва да се качим нагоре. Ето. Качваме се. Чакайте малко звуците да ги намалим, че най-вероятно почти нищо не се чува на видеото. Ето така. Тук ми е честа, страхотен, уникален, подреден. Това ми е моя апартамент. Другите апартаменти нямам право да влизам, защото все пак с други апартаменти. Това си е моя апартамент. И се влизам в него. Така... Това... Окей. Дайте да вземем една брадва и така. И всеки случай, сега ще ви покажа всичко набързо, защото той все още не е готов този сервер напълно. Някои неща още не са готови. Ето тук имаме пътечка. Тук е, за този траптор има нещо друго, което аз няма да показвам. То ще е за накрая. Сега, тук е нещо като рецепцията на полицията. Тук е стаята за разпитване, както виждате хора. От тук се излиза. В полицията има една тайна стая, която няма да показвам, защото тя си е тайна. О, ето, тук вече се доближаваме до нещо доста... Едно от най-хубавите неща в сервера, може би. А именно това е нашето кметство на сервера. Ето го кметството на сервера, както виждате. Доста е готино, мен ме кефи. Така, влизаме тук, имаме различни неща. Качваме се, това е полилея, което е доста готино. Това е офиса на кмета. Доста ме кефи мене. Сега, продължаваме нататък и да видим докъде ще стигнем. Така. Какво стана? Така, сега. Имаме и много, доста... Мисля, той не е най-красивото нещо в целия сервер. Това е именно затвора. Но за него то не е важно да е красив, важно е да е ефективен, а той е, защото познаете от какъв материал е направен. От Bedrock, разбира се. И ето го и него. Ето там строя моята къща. Там ще е моята колиба. Така, влизаме. Ето, както виждате, навсякъде е с стъкла. И вижте тук какво става. Тук има белезници, ама те не действат. Ето ги кликите. Ето ги и тях. Трябва да е. Така, няма да мисля. Сега. Продължаваме. Моята колибка ще я покажем в някое друго видео, как ето да видите отдалече.
Нея ще я направим в някое друго видео. Ще направя рум тур, обаче трябва да ми стане пшеницата, за да може да я сложа отгоре, да има покрив. Ето тук е магазин, който все още не работи, но все още тук доста от фермите са очистени вече. За жалост, но все пак, нали? Ще ви покажа още два билда имаме, които според мен доста ще ви харесат. Какво ще е? Аз съм много точен. Точен мерник. Така. Добре, така. Най-добрия! Така. Да изядем този ротан флеш и се отправяме към църквата. Ето я и църквата. Сега, нали е църква все пак и трябва да се покръстим. 3 пъти. Така, покръстим се. Ето, тук има място за сядане и там попа чете някакви неща. Момент, тук. Алюминиум сантимата. И така. Доста е яка, доста ми харесва, далече изглежда брутално. Ако не сте видяли, много яко изглежда. И ето го нашето страхотно пристанище, което си има фенерчета, които се светят. Ето го. Тук има сумати въдици. Така. Тук лодки. Нормални. Тук има лодки с честове. Ето тук има нещо като корабче, както виждате. Доста са готини. Сега да ви покажем и талисмана на самия сервер. А именно Гошо Angry Bird. Вие може да сте го видяли по-рано в видеото, но ето го. Гошо Angry Bird. Така, и сега се отправиме към мястото, което ви обещах да отидем. Сега продължаваме нататък. Доста е готино. Когато в заглавието или в заглавието по-скоро ще и IP-то на самият ролплей сервер, който пожелае, който реши, му даваме този IP адрес и който реши може да играе в самия сервер, защото не, нали? Да, сега, обаче аз къде беше? На тук беше, да. Или не знам. Тук беше. Съм много сигурен. Да, тук беше. И от и тук има тайна пещера, която има фенери и води до нашето подземно метро, хора. То беше за такова. За десерт на самото видео. Хайде да тръгваме. Трябва малко да натиснем в началото. Но ето както виждате в строят. И много се видим. Има доста готини неща в самия ролплей сервер. Може да всички, които когато се присъединят, станем доста повече хора, ще го довършваме с различни неща, както виждате, те са доста добри, но вие ще помагате с различни неща. Ето тук е първата спирка, ето го и самият траптор, където ви показах, и това тук е до общака. Така, хайде да вземеш да слезеш, сега
Лошото е, че аз не знам, но давайте просто да продължаваме с самото видео. Дайте да си забравям флешка. Така. Тук минаваме през различни аквариумчета. И така, нали, когато вече ви свърши цялото пътуване, оставяте самите колички там в честа, нали? Сега, дайте да излезем на повърхността. Ето на повърхността сме. Тук преди имаше болница, ама вече я няма. Това е друг въпрос за... Аз не знам това, но това е друг въпрос. Няма да ме питате в коментарите за това. Общо взето това беше, хора, от този сървър. Ето там пуши комина на общака. И общо взето това беше от това видео. Абонирайте се за канала, лайквайте видеото и молим ви да влезнете в сървъра, да го разгледате, но да помагате с различните неща. Доста време и труд сме отделили за това, така че ще се радваме много, ако го оцените. Затова абонирайте се за канал, лайквайте и ще се видим в следващото.